Дами и господа, момчетата от музикалното училище в град Плевен. Наистина аз специално съм очарован от днешните наши гости. Не само, че са много млади, но те са и наистина много талантливи. Но да преминем към същността на нещата. Днес сме се събрали и да се надсвираме. Когато има състезание, има и регламент. Днес той е същия, както беше в предишното наше издание. В дъното се намира един уред, който отчита реално нивото на аплодисментите, които се възпроизвеждат тук на място в ресторански комплекс Марица, откъдето вие, дами и господа, гледате единственото и неповторимо телевизионно фолклорно шоу надсвирване, който може го може и то на живо. Благодаря ви за аплодисментите и овациите. Продължавайте, не ми пречите, даже ми е драго като ви слушам. Но за това ще говоря и малко по-късно. Естествено, който задава темата в кръговете, има място в журито, което днес е в състав. Професор Петко Радев. На това място най-силно обикновено пляскат участниците. Втория в журито е композитор и диригента Милчо Василев. Йордан Илиев от оркестър Средец. Един мъж, който не се нуждае да представяне, дами и господа, Иван Димитров, майстора! Штуркопон ще знане тук, обещавам ви, защото наближава един момент, който лично аз много обичам. В момента, в който ще хвърлим картите, ще разберем по какъв начин и ред ще започне първият наш кръг. Моля ръководителите на оркестрите да дойдат тук при мен, в центъра на събитията, за да изтеглят картите. Ти като най-висок можеш да ги бъркаш. Само че малко по-бързо, да. Ето вие изтегляте и покажете към камерата. Това остана за теб. И така, първи свирят Плевен, втори свирят Котел, трети Широка лъка. Благодаря ви, момчета. Първите могат да вземат своите места. Върнете ми картите, ще ми трябват. Аз отивам при фолклорен танцов театър Хем, защото оттам отново ще направим жреби. Нали знаете, че ще има надиграване. И така, с картите са същите. Ето, разбъркал съм ги, хвърлям ги на масата и какво да видя? Ето това е реда. 2-1-3 или 3-1-2. Няма значение, но е вярно. Дами и господа, това са сателитните двойки, които ще подкрепят съставите, които се състезават. Първи кръг нека да започне, както знаем, наградата е много сладка. Участие в следващото наше издание, по-точно музикален домакин, в който може го може, наистина една престижна награда. Затегнете коланите, първия кръг започва. Оркестър Плевен е на сцената. Темата ще задава Писеца. Аплодисменти за първата двойка, която се появи на дансинга в ресторански комплекс Марица.
30 секунди. Много интересен финал и да видим каква е оценката, която се получава. 79 точки ми се стори, че зърна земи. Така ли беше? 75, така ли? Добре, последно, щом редакторката каза 75, приема се 75, никакви опровержения. Нека да видим каква е ответната реакция на следващия оркестър. Той вече е на сцената, той е Котел. Уважаеми телевизионни зрители, току-що видяхте изписани на вашите екрани телефоните за връзка с нашето предаване, а те са 775526 и 264510 София. Нека да видим оценката, която получава този чудесен оркестър. ...74 точки. И последни на сцената са оркестър Широка лъка. Дами и господа, пристигна съобщение. Секунда само да кажа една щастлива новина. Щастлив съм да ви съобща, че пристигна съобщение с уточнение, че за времето, което се излъчва нашето предаване, няма регистрирано на територията на нашата родина нито едно пътно-транспортно происшествие или криминално престъпление, което говори, че поколения родолюбци не са пропуснали първите 7 и последните 6 години от своето развитие. Доказвайки го сега, като ни гледат. А сега ние ще гледаме момчетата от Широка лъка. Започвате, юнаци!
10 секунди ви остават. Момчета, имате предвид? Страхотен финал, наистина. Да видим каква оценка заслужава той. 83 точки, предполагам, че беше. Мисля, че беше 83. Така ли? Все пак ще сложи първия срещна Трейбан, защото ми свети право в очите един прожектор. Дами и господа, с това завърши първият кръг. Нека да чуем какъв е резултатът и прямо този, който е задал темата. След слушаме, всъщност защо така ти казват? Защото много от малък свира на кларинет и когато бях 16 годишен, бях висок и слаб като тебе. Хората викат, и също толкова красив и скромен, нали? Да. Хората казаха, този е слаб като писец, а пък надува толкова силно кларинета. Оттам Данчо писец. Данчо, все пак каква е твоята оценка? Възхитен съм от изпълнението на всички оркестри. Радвам се, че имаме такова младо подрастващо поколение с такива виртуозни музиканти. Но все пак, понеже е състезание и трябва да има някаква оценка, моите предпочитания са към оркестър Котел. Благодаря за чудесният отговор. Аз наистина съм потресен от майсторството на тези млади хора. Но безпристрастен уред реши, че на първо място и музикален домакин в следващото наше издание е оркестърът от Широка лъка. Радостта и овациите са неописуеми, наистина. Както вече ще разбрахме, момчетата от Широка лъка ще бъдат музикални домакини в следващото наше издание. И така, дами и господа, вървим с бодри и смели крачки напред към втория кръг за големите награди, осигурени от престижната магазинна верига Сливен. Но, преди това, една още по-голяма изненада, защото на сцената са едни още по-малки и също така кадърни момичета и момчета. Дами и господа, нека да посрещнем с овации младите изпълнители от музикалната паралелка на училище Любен Каравелов, ръководител Кирил Цветилов и тяхната очарователна солистка Нели Рашкова.
Уважаеми телевизионни зрители, скъпи домакини, гости, аз съм очарован от идната смяна от български музиканти. Наистина България разполага с огромен потенциал и съм горд, че съм българин. Благодаря ви, патриоти. Навлизаме във втория кръг за големите награди на магазин Сливен. Както вече казах, на сцената са оркестър Широка лъка. Те ще свирят по тема зададена от тандема професор Петко Радев и Тодор Пращаков. Нека да чуем. Точки според мен беше най-високото ниво, което видяхме. Дами и господа, рейтинга ни става все по-голям и по-голям. Вече знаете, че това се следи в Българска национална телевизия. Сигурен съм, че поне 120% от 100 възможни е нашият обективен рейтинг. Доказателство за това са изтръгнати от дъно сателитни чини по време на нашето предаване. Благодаря ви за доверието. А сега вече на сцената в втория наш кръг е оркестър Плевен. Нека да ги чуем.
30 секунди. Нека да видим оценката на оркестър Плевен. 77 точки бе най-високото ниво. И докато се сменят оркестрите, една малка обява, чуйте и... Уважаеми дами и господа, шумът тук е невероятен. 82 точки за последният наш участник. И нека да чуем какво е мнението за далее темата господин професор Петко Радев. Професоре, слушаме ви. Какво да кажа, тези млади хора още сега много могат. А представете ли си като пораснат? Аз мисля, че нашата народна музика е в сигурни ръце. Благодаря ви все пак оценката. Оценка отличен за всички. Благодаря, но все пак безпристрастният уред се казва своята тежка дума. На първо място във втория кръг и наградите, осигурени от магазин Сливен, получава оркестъра от град Котел. Ето сега ще видим служителка на фирмата, която ще връчи наградите. Следващата събота от 13:05 забравете всичко и очаквайте това чудесно предаване, което ще бъде излъчено от Вонеща вода, община Велико Търново. В третия кръг първи на сцената са момчетата от Котел. Нека да ги чуем.
Thank you.